проведохме откровен разговор. Хубавото на цялото нещо, което се случва в момента, е, че в някаква степен почнахме да си говорим. Щастливи сме, че говорихме с Демократична България, защото говорихме не емоционално, а практично и професионално. Споделихме различията, които имаме. В тази декларация има абсолютно неприемливи неща, според нас като подход, който те трябва да ревизират, ако искат подкрепа. Например, това не е добре премислено решение да искат депутатите от президента 3 месеца да отложи връчването на втория мандат, за да може парламента да работи, като това са две съвсем различни процедури. Законодателството е законодателство и работа на парламента, избор на правителство е по друга процедура в Конституцията и не може едното се връзва с другото и едното да изнудва другото. Изразихме нашето мнение, че много по-практичният подход е да седнем да направим управленска програма и въз основа на нея може да се иска някакво малко отлагане на втория мандат, вече в разумен срок, не 3 месеца. Що се отнася до предложените от тях неща, като цяло имаме общи цели в борбата с корупцията и промяна на част от законодателството, което е изложено при тях. Имаме, разбира се, и различия. Ще дам думата на юристите да обяснят къде се препокриваме и къде се разминаваме. Има някои висящи неща, в които те са предложили и мисля, че ги осъзнават, че някои неща зависят от решението на Конституционния съд. Защото след 10 дена, ако те излязат с решение, че някои поправки в Конституцията са противоконституционни, те обезсмислят до голяма степен първа и втора точка в това, което са написали. Но като цяло в общото законодателство и в общите си цели нямаме разминаване с Демократична България. И сега при тях те трябва да вземат решение, ако изобщо искат да вървят по този начин с тази декларация, да я ревизират така, че да бъде приемлива, включително за нашата парламентарна група. Разбира се, вътре имаме, ние като парламентарна група имаме и други приоритети. Ако ще се прави декларация, да речем закона за референдумите, промяната му трябва също да влезе вътре. Тъй като не само тези неща са важни, социалният живот в държавата е достатъчно многообразен и всички сфери са свързани. Наивно е да се смята, че само работата в сферата на правосъдната система ще оправи останалите сфери. Просто не е така. Действително разговорът беше изключително експертен. Обсъдихме съдържанието на декларацията. Действително в началото в преамбюла на същата има част, която считаме, че не е относима към предложените мерки в същината на декларацията. Червена линия, може би за нас, е действително предлагането на изцяло нов закон за съдебната власт към настоящия момент, преди очакваното решение на Конституционния съд. Причината за това е, че изключително голяма част от разпоредбите на основния ни закон в момента са атакувани в Конституционния съд и е изключително неотносимо и неприложимо за нас да се правят в момента корекция в закона за съдебната власт, съответно да се прилага изцяло нов такъв. По отношение на другите точки, имаме общо разбиране по тях. Действително ще трябва да ги ревизираме, да бъдат по-точни, по-коректни и считаме, че по тях можем да имаме съгласие, но закона за съдебната власт действително е червена линия за нас. Действително, разговорът беше експертен. Част от коментарите бяха свързани с избора на членове на Комисията за противодействие на корупцията, който избор на членове е, за да бъде осъществен, предпоставка е да се избере омбудсман. Преди това, тъй като омбудсмана е член на номинационната комисия и като се насложи към избора на омбудсман и сроковете, които са необходими чисто процедурно, за да бъде извършен самия избор, смятаме, че срока от 3 месеца, който поставя коалицията ППДБ, е абсолютно нереалистичен и не може да бъде спазен. По, да речем, точката за закона за изменение и допълнение на закона за защита на лицата, подаващи сигнали и публично оповестяващи информация за нарушения. Там вземаме позицията, че тези промени са необходими, тъй като съответстват на доклада на Европейската комисия и трябва да бъдат извършени, за да се преведе закона в съответствие с директивата. Но самия този закон страда от множество други недостатъци, които за краткото време на прилагането му вече са констатирани и от компетентните органи, и от гражданите, които биха имали нужда от защита при евентуално подаване на сигнал, които също трябва да бъдат предмет на разглеждане. Тоест, ние сме против работата на по който и да е закон на парче,
Считаме, че е редно, когато се правят някакви законодателни промени, те да обхванат всички дефицити на съответния нормативен акт, така че след извършването им да може законът да се прилага нормално и от органите, и от гражданите, и от съда.